Да кажеш какво си взима баба ти. Пикикеска. Кое? Пикикеска. Партекешите. Да. Пикикешче. Габи, веднага телефона да се затвори. Моля те, плати ми рубъксите, умолявам те. Не. Моля. М-м. Няма да стане. Моля ти се, дей! Да, мама, имам се много хубави планове, моля те. Умолявам те. Не. Добре, ще За такива работи пари няма да давам. Какво ти искаш да направя? Моля ти се. Мамо, аз предпочитам да отидеш и да ги похарчиш тези пари за каквото искаш, отколкото да давам пари за тая игра. Да няма да ми дадеш да ходя да се ги похарча къде чисткам. Къде искаш? И тогава ме заведи в мола до Зарата. Бичето това постоянно ходиш там. И тогава ми плати рубъкс. Това няма нищо общо. И тогава ме заведи до Зара. Добре. Още днес качу. Не, трудно ще стане, но може с баба ти да отидете. Тя няма да ми даде. Да, баба ти не я ли позна? Тя няма да ми даде, но тя ще ме вземе Окей. каквото си искам. Иначе кажи да ми е такова. Кой ви взема, Мише? Че не го